Айде, одеве не можах да те хвана, ама сега те хванах гадино. Одеве още с първото. Сега ми подгони, 2-3 пъти ми подгони и не можа да удари. Можа да я фане, разтупка ми се сърцето, баба мамата. Дръпна ми бая. Яко. Айде, миличка, чао. Айде. Айде, чао, моето момиче. Гледай, седи на едно място и се прави на луда. Се. Седи на едно място и се прави на луда. Умряла ли си, гадино? Прави се на луда. Как ще ме штракни сега? Как ще ме изкъпи? Гледай сега. Чай, че тук много багаж. Шари, ма. Оп, тръгна. Лигна на дъното. Къде? Браво, моето момиче. Желязна си. Гледай къде лигна, бе. Прави се на мъртва.